Намираме се в новото ми Тато студио. И в момента тече откриването, супер много се вълнувам, има адски много хора долу. Подготвили сме се празнично и общо взето сме готови да се забавляваме. Васко, какво ще кажеш? Нямам търпение. Айде да ходим. Не мога да повярвам, че това се случва. Чаках този момент от години и вижте само колко много хора дойдоха, за да ни уважат. Бошка, слушам те. Дай един коментар. Мисля, че е перфектно, тъй като абсолютно всичко, което виждат хората е почти сгубено от мен и теб с инвестицията от Тони и от Миро, така че окей. Сега искаме да попитаме съоснователят. Какво мисли за нашето студио? Мисля, че е най-уникалното студио в вселената. Къде се намира? В Рейна комплекс София. Точно така. Заповядайте. Те чакат за речта. Той ми каза, че е подготвил реч специално за всички гости за откриването. Но в момента е, нали, виждате, малко притеснено. И това ще мине. Ами който желая, може да се качи да разгледа студиото и нагоре. Заповядайте. Васко, време е да покажем най-уникалното студио в цяла София. Ето му. Ти пък стига снима всичко, бе. И от туалетната да отидем пак ще снимаш. Мен нямам проблеми, аз не се срамувам от нищо. Само Тони се срамува, че не иска да изнесе реч, ама той това ще го запомни. Си ми взел микрофон, Тон Колония. Имаш микрофон, аз имам и подаръци за вас двамата. Ела, Васко. Това е тайното съндъче. Отваряш и това е за Тони и за Миро. Специално от нас. Имаме подарък за теб. Заповядай. Миро, и това е за теб. Заповядай. Благодаря. В следващия клип може да го видите Тони с тях. Как татуира? Ама съм почти сигурен, че никой не иска да види Миро с тях. Който желая, може да се закупи от нашия уникален мърч, който има 10 различни дизайна и размерите са от S до XL. От чудниката, да. Чеки да, че това па неговото зарядно да го е. Поканих Мукавенов да бъде първият татуиран в новото студио. Направо го един път да го е. Защото е един от най-забавните хора, които познавам. И сега го извиках горе и ще му направя ето тази татуировка. Добре дошла на всички. Общо взето ще почваме статуса. Емка, готов ли си? 7, ама не, първо трябва да го избръснеш тогава. Да свалям ли обущата или не? Ай, гащи ли продаваш, бе? Да не е да са на някаква фолк певица, бе, Тони. Да беше казал ти донесем на някаква фолк певица гащите тук. Ей, трябваше да донесе неупотребявани от някаква фолка, джека. Искаш ли? С такова отзаде има даже. Кафяво. Да, ама аз имам истински случай такъв. Ако ти кажа на коя жена, ще паднеш. Сервитьор, нали една фанта? Сервитьор, нали една фанта? Уейдър! Ай, по-млад си. Ние дъртите трябва да ни уважавате. А ти татуирал ли си с официални обувки, панталони и риза до сега? Не. Понеже мен да ме питаш, ти с официална риза и с обувки, официални и панталон татуирал ли си до сега? Не си, видиш, те сега ти я за първи път. Гледай да се оклепеш убаво. То с черно, аз съм го помисля. Верно, тия прашки за какво си ги окачил там? Мани майтап. Некаква прелюдия към нещо ли или това женския отсек тука и си оставят гащите тук? Или некоя си я татуирвала вагината и си я забравила гащите. Или тия са, ако некоя си татуира гащи, да й дадат резервни гащи. Да. Ти имаш ли такъв случай да си татуирвал на някоя невеста минджета? Не между другото. Верно. И беше ли те надръвен през цялото време? Не съм. Да си. Викаш, това си е работа. Как вика да се надръвиш? Не може. Ако съм, аз ще се надръва 33 пъти. Я па съм имал случай, къде съм виждал. Ама татуиран обратник те от тук, от газъка, това нещо е до тук цяло. Бати кефа, човек. Мани! За първи път видях такова нещо в живота. Сигурно ще е за последен. Вече няма как да видим. Като си бракуван не става. Ти браснар ли си завършил? Много ми стана глада крако, бе, лъскав и по-бел стана, верно. Застане право. Айде, готово. Сега трябва да го залепиш вече. Сложи от вълшебния мехлем. Честно казано, малко се стъписах от цялата тази тълпа с хора, които ме гледаха, но без много да го показвам, продължих с програмата по същество. Дали ще боли? Надявам се да не ме боли толкова много. Ако ме боли, спираме. На сесии ще го правим. Обърни се да видят хората, ако искат. Те ще видят после, ако останат до края. То тук на кокала май най-много ще боли. Да, ще видим. Ти мръсник. Как е? Добре, за сега. То ще е така, на точки цялото. То така по-не се усеща, брат, да ти кажа. Може да се приближавате, ако искате. Питайте нещо, айде, мълчите като за мен и да го е. Срам ви е.
От какво? Питайте го този човек нещо. Майстора. Кога започнал, такива работи. Питат, боли ли? Боли само, машинка се не чува, иначе боли. Преди на времето се чуваше и машинка, и кръв, и всичко имаше. А сега не боли. От 1 до 10, 2. Другите имате ли татуировки? Всички сте нашарани. Я гледай, Галиче, мари, ебать татуса. Куче такова от филмите на ужаси, виждал ли си? Половин робот, половин зомби. А това какво? Недоразумение. Кой ти го правил? Един от Надежда. Той има голема надежда у него. Да знаеш. Трябва да направим една реакция с тия. Ако сакате да се татуирате сега, идете доли на рецепция, ще ви обяснят и сега вече може да се татуирате. Да, са на половин цена. Промоцията днеска. Сега ще ви почнат. Има още свободни легла. И свободни татуисти има. По-работите. О, то от Монтана собственика Келеш. Шефа ти. Кажи му, че Емил Каменов е казал, че е бокук и съм моя жената. Мръдни с камерата на татика, не към мене. Благодаря ти пак за бирата. Жадно ли ти е? Безалкохолно има. Сподели с другарче. Ти първо почваш от тук, от най-тежкото на това, на капачка. Това ще стане много яка, човек. Докато аз татуирах, другите татуисти от нашото студио направиха близо 30 малки татуировки на хората от откриването. Дойдоха близо 150 човека, на които раздадахме ваучери за татуировка и аз направих ето този татус на Бат Емо. Открихме студиото с Бат Емо. Да. Първия официален татус след откриването. Какво ще кажеш на хората, бе? Да заповядат на улица... Къде беше? Малин Тодоров. Малин Тодоров 4. Това близо до Студентски град. Заповядайте. Нема да сгрешите при Тони. Аз идвам вече редовно при него, така че железен е и си разбира от работата. Много добре. Ай, това къде е направил? Много ми харесва. Браво, Тонка, жив и здрав да си. Само напред и нагоре ти пожелавам. Много ти е хубаво студиото. Перфектно е. Браво. Заповядайте. Рейна Апартментс. Очаквам да се ви. Тони Инк, най-добрия. И така с тези финални кадри искам да благодаря на всички наши фенове, които ни подкрепят. Вие сте страхотни и без вас нямаше да постигнем всичко това.